Официално летния сезон по морето ще бъде открит на 1 юни, но много от крайбрежните заведения вече работят. И това лято най-поръчвани ще бъдат порция цаца, шопска салата, бира и пържени картофи. Какви цени ни очакват по родното Черноморие, провериха нашите кореспонденти. Нека да видим. Пържената цаца от години би рекордите по поръчки в ресторанти и крайбрежни капани, а тази година тя е поскъпнала между лев и 3 лева. Оказва се, че най-евтината цаца тази година е в Сарафово, Бургас и Крайморие. И най-търсеното при нас е цаца картофи, шопска, рибена, шкембек. И цените са доста добри. Супите са скочили около 20 стотинки. Нямаме друго повишение. Колко струва порция цаца? 4 лева. Продажбата на цаца за месец варира, като се търси рибата да е прясна. 200-300 кг, но нямам представа. Точно, но там някъде. То е хубаво времето. Предимно в Созопол съм бил, като там повечето риба, като рибата е прясна винаги. Докато в Слънчев бряг съм попадал и на непрясна риба. Слънчев бряг е най-скъпия курорт, тъй като главно там се концентрират чужденците. Северин живее в Австрия и прави сравнение между цените на ястията, които обича. Споделя ни, че проверява цените за почивка у нас и има предпочитания. Ами супата е варира между 5 и 10 евро, а стека варира между 40 и 60 евро. Нали, не можем да сравним България с Австрия със сигурност. Със сигурност има значение къде отсядате. Разликата може да варира между 5 и 10 лева на ястие. Така че трябва доста добре да сте ориентирани къде са скъпите места и къде са по-евтините места. Само на метри от този капан в друг порция цаца е 9 лева и същия грамаж. А пържената дребна рибка достига до 15 лева на някои места в Лозенец или Свети Влас, например. Цената на шопската салата може да бъде намерена от 8,50 до 16 лева. Ако дигнат цените, ние увеличаваме цените. Нормално е. Ако дигнат тока, ако дигнат осигуровките, ние също трябва да принудени сме да ги дигнем и ние. След цацата най-продаваното се оказва наливната бира. Този крайбрежен капан за месец продава близо 16 000 литра, като цената на 500 мл от пивото варира по Черноморието между 3 лева и 20 до 7 лева. Без промяна остават цените на палачинките край плажа, например, въпреки повишените цени на яйцата, млякото и останалите консумативи. Ние няма да вдигнем цените, защото се притесняваме да не загубим клиентите си. За последната година цените са се повишили навсякъде с 15-20%. От порядъка 7-12 лева може, нали, човек да си вземе палачинка. Същото е и за гофрета. Не мисля, че ще има някакво допълнително завишаване, независимо, че тока ще се повиши, нали, ще се вдига цената, нали, така очакваме. Новият хит това лято край морето е бъбъл чаят, който е най-консумиран от децата. Цената му варира между 8 и 11 лева по Черноморието, като то е една от разхладителните напитки, които търговците готвят заради очакваното горещо лято. Затова тази година пуснахме бъбъл чай. Той може да бъде с газирана вода, с мляко, с студен чай, с вода. Може да сложим и топка сладолед. Много е приятен. За твоя ден, Елена Танева. И така, влизаме в темата